Здравейте на всички! В днешното видео ще се опитам да ви представя кое ви е най-необходимо, за да оцелеете няколко седмици или месеци в гората, ако се наложи някога да бягате по време на война или пандемия или някакво друго бедствие. Днес ще ви обясня най-необходимите неща, които са нужни, за да може да сте бързи, пъргави, да не ви тежат и да може да се справите с всякаква ситуация. Мислех да го правя вънка в видеото, но тъй като заваля, ще ви го покажа в моята малка скромна палатчица. Приятно гледане! Така, преди да почна с нещата, които са ви нужни, искам да ви кажа едно нещо, че оцелява този, който най-бързо се приспособява към създалата се ситуация. Така че може да имате много неща, ако паднете психически, ако се сринете, нищо няма да стане. Така че единственото нещо, което аз лично мога да ви кажа, е да тренирате, да се подготвяте психически, ако нещо се случи някога, да може да реагирате в най-различна ситуация. Може би първото и най-основно нещо, което ви е нужно, за да оцелеете, най-нужното е да имате нож. Без значение какъв нож. Нож. С нож, само с един нож може да се справите. Ако знаете какво правите, ще се справите и с един нож. Другото, което е една аптечка. С нужните за вас медикаменти, ако сте болни от нещо и нещо ви е нужно, да си ги сложите. Искам да ви кажа, че това, което ще ви предложа да вземете с вас е за една раница компактни неща, не обемни, не тежки. Опитвайте се да вземете най-леките неща, които да не ви пречат и да не ви изморяват, ако се наложи да бягате. Както виждате, примерно, е тази брадва, нали? Тя е супер тежка. Не знам дали ще взема нея или ще взема тази, която ми е лекичка и да мога да я нося. Някакъв трион. Без значение. Малък, компактен. Не ви трябва голям трион, трябва ви малък, за да може да си свършите нещо. Ето този го препоръчвам. Това става на трион, малко е, може да се побере в всяка раница да си го сложите. Даже може да вземете също палатка, но малка, не голяма, не да се съберете цялото семейство в нея. Просто ако се наложи да си направите за заслон. Едно млеко, спално чувалче. Другото нещо е въже. Самото осветление, което може да ползвате, е челник или фенерче, без значение какво, но да е на батерии, за да може да си купите и батерии за тях. Компас също, но това е много обширна тема за самото оцеляване, от какво бягате, по кое време на годината бягате, зима ли е, лято ли е, но всеки човек може да си набави неща за една раница, в смисъл не е чак толкова с много пари, нали, да си подготвите една раница вкъщи, която да имате, ако нещо се случи и трябва да бягате, да може да я вземете и да тръгнете. Така, друго важно нещо е да си направите, може би, едни чантички. Аз си имам една такава. Вътре да си сложите, примерно, магнезиева запалка, конопено въженце, лупа, за огън. Някои от нещата може да ги закачите на колан или на нещо, примерно ножът, може да го закачите на вас. Защото раницата, реално ако се сбиете или паднете някъде, може да загубите и ако в нея ви е всичко и губите всичко, което може да го закачите по вас, го закачвате по вас. Може да си вземете съдча за вода, без значение какво, с филтър, без филтър. Искам само да знаете, че в България водата е питейна почти навсякъде, може да пиете без да се притесняете. Ние попадаме в 10% от питейната вода на целия свят. Биноклът също е много важен, за да може да виждате какво се случва около вас. Искам да ви кажа за всички, които сте от Смолян, дори да не сте от Смолян, и искате да си закупите някакви неща, да имате в къщи, може да посетите моите приятели от ловно-рибарски магазин на Сука. Намира се на главната, на стария център в град Смолян. Персонала много добре знае всичко, ще бъдете обслужени перфектно, ще ви дадат насоки, кое става, кое не става, кое е добре, кое не е добре. Може да ги посетите и да си закупите някои неща. Има много неща там. Обувки, облекло, оборудване, раници, ножове, пушки, арбалети, лъкове, всичко, което ви трябва, може да го намерите там.
Така, мисля, че спря да вали. Другото нещо, което може да вземете с вас е платнище, но лекичко. Не е толкова тежко. Взимате си едно, като размер, мога да ви кажа, веднага 3 на 3 ви е перфектен размер. От него може да направите много неща. 3 на 3. Много важно нещо, когато се предвижвате в гората, е да ходите по биото на гората, за да може да виждате какво се случва около вас. За да имате наблюдение кой идва, кога идва. Много грешно е да се забиете в ръката, да ходите в ръката и да не оставяте следи. Искам да знаете, че това за мен е супер грешно, защото в ръката не чувате нищо. И другото важно нещо е, че вие ще са намокрите. Зависи по кое време на годината бягате, да са намокрите, не е окей. Да не си мислите, че някой ще дойде да ви спаси или че някой ще ви помогне. Ако се случи нещо, не дай си Боже. Искам да знаете, че в България 90% от стоките се внасят, спрели вносят. Ако нямате градинка, откъде да изкарате храна, ние ще се избиеме сами за храна, за вода и за такива неща. Така че, ако ви кажат по телевизията, стойте си вкъщи. Не си стойте вкъщи. Взимайте каквото можете и се махайте по възможно най-бързия начин от големия град. Искам да знаете, че в големия град, дето са струпани много хора на едно място, там ще бъде най-страшно за всички. Защото всеки ще тръгне да бяга, да граби. Искам да знаете, че веднага се появяват мародери, които ще влизат по къщите, да ви взимат храната и всичко. Така че, ако някой ви каже, стойте си вкъщи, всичко е наред, бягайте от вкъщи. Това за мен е единственото спасение, да избягате от големия град. Много хора направиха грешка, когато си продадаха земите на село. Продадаха си имотите и се забиха в големия град и няма къде да се върнат. Делете повече време за самата тренировка, за да може да умеете нещо. Да не очаквате, че като имате скъп нож и да го фърлите този нож и да кажете спасявай ме. Този нож трябва някой да го държи. Трябва някой да може да прави нещо с този нож. Повече време отделяйте да тренирате, отколкото да си купувате неща скъпи и никога да не ги сте ползвали и да си мислите, че нещо може да направите. Никога не ме е впечатлявало, когато виждам някой, че си е купил скъп нож, скъп арбалет, скъп. Ако ти не можеш да стреляш с него, не можеш да ме впечатлиш. Не можеш да ме впечатлиш с скъпата ти кола, с скъпите ти дрехи, с скъпото ти оборудване, ако ти не можеш да правиш нищо. Може да ме впечатлиш, когато да видя какво правиш с тях. Ако ти не можеш да правиш нищо и ги носиш само, не мога да ме впечатлиш, защото тия твои скъпи неща може докато мигнеш и да станат мои. Така че не давайте много пари за скъпи неща. Отделяйте време да може да използвате това, което имате, дори да е ефтин. Най-тъпия кухненски нож може да ви свърши работа. И вилицата също е голямо оръжие. Ако само да знаете как се ползва и къде се удря. Аз цял живот се подготвям, нали, купувам си някакви неща, тренирам, ако нещо някога се случи. Но съм молен никога да не се случва. Единственото нещо, което наистина може да ни погуби, това, че не сме единни. Делим се на селени, на граждани, делим се на левскари, на цесекари, бием се за футбол, бием се за всякакви неща, а вместо да се стегнем и да не изчезнем като народ. Така че тия, които ме обиждат по пътищата, когато идвам в столицата, на мен ми се налага да идвам в София, в Пловдив, в Варна, в Бургас, налага ми се, нали, когато съм се объркал някъде, вие ми свиркате и ми наричате тъп селянин, смоленски, къде караш. Ами искам да ви кажа нещо, че аз също се обърквам, както и вие може да се объркате и тук. Лекичко и тук също може да се объркате, само че аз няма да ви нарека тъпи граждани. Къде сте дошли, може би ще ви помогна. В смисъл да излезнете от гората или да вас спасе по някакъв начин. Селяните са спасили гражданите във всичките войни, тия, които са произвеждали на село, ядене, картофи, гледали са овце, гледали са крави, идвали са точно и тия граждани да се наядат или да вземат нещо от там. Така че спрете да обиждате тия дет сме от провинцията или дет ми казват хванат си от гората. Ми да, от гората съм хванат и аз съм горд с това. Надявам се, че видеото ви беше интересно. Пожелавам ви приятен ден. И ако някой иска да прекара един ден с мен или повече дни, може да се свърже с мен налично. И така ще може да усети някои неща, как се стреля с лък, как ще запалим огън в мократа гора, с мокри дърва и на други неща. Но човек трябва да го пипне, трябва да го види как става.
Така че клипчетата са просто за информация, за някои неща. Но докато не го пипнете, докато не видите как става, не е само до гледане на клипчета, трябва да може да го правите. Пожелавам ви приятен ден! Ако искате да ме подкрепите, абонирайте се за канала.